Благодаря, продължава Георги Илиев с доклад на тема трагичното на изкуството, трагичното на политиката и вътрешното надграждане на детей. Добър ден, казвам си Георги Илиев и съм от БАН, това на литературата. Надявам се, няма да имате нищо против, ако седна и ако чета именно по този начин. Това с което бих искал да започна, е, че моят доклад има общо с два вече прочетени доклади. С единият от тях, това е сроден именно от програмата и това е с чудесния доклад на Бойко Пенчев преди мен, който се занимава с геониството, а пък моят, занимавайки се с трагедията, също така до голяма степен ще обръща внимание на фигурата на Дионис. А другото общо, останалата част от програмата, е с политическото издоклада на Ина Пелева, като моя по това отношение, както може би и спрямо доклада на Бойко Пенчев, се явява по-наивен, може би аз съм бил в по-голяма степен фен на почитател на Цветан Стоянов. И творчеството на Цветан Стоянов е по много начини озадачаващо за съвременния читател. Неговите най-ранни статии са буквално изпъстрени с призиви към честност, поезията и към вярност към онова обществото, което си струва да се опоетизира. Това е така дори в до някъде манифестната невидимия салон. Смея да твърдя, че днес не е лесно да се направи разграничението относно това, кое е писането от времето на 60-те е база и кое е надстройка, ако мога да се изразя вулгарно марксистки. Остоянов, както и у неговият критически съратник Тончо Жечев, често присъства понятието живот и то, както можем да научим от някои текстове на Бойко Пенчев, се издига до статуса на универсална идеологема. Отклоняването на твореца от живота е винаги заклеймяван. Отклонилият се е или недостатъчно традиционен, или недостатъчно революционен. Тази риторика присъства силно в невидимия салон, парадната студия на Цветан. През 1960-та, когато е написана студията, българското културно пространство все още отзвучават дебати като случая Тютюн, обсъждането на Синия залев на Веженов и други. В литературно-критическия език стойностните литературоведски и философски обобщения се редуват с откровени труизми за класата, за живота, за кой ли път, и за неотвратимия ход на световната културна история към социалистическо изкуство. Това е трудното. Мисленето и логическото следване не са една и съща човешка дейност. И логическите връзки между изреченията на литераторите не винаги са достатъчни за разбиране. Но тук вече идва моментът да започне настоящия доклад, защото Цветан Стоянов започва един свой културен проект, който едва сега подлежи на възстановяване и за да не се изгубя в творчеството, възнамерявам да го именувам веднага по-ново. Проект за реабилитиране на естетиката като мислене за бита и политиката. Тук е може би моята наивност. Но чудото на въпросното мислене е именно в това, че то се появява в епоха на задължителна политическа ангажираност на всеки творец и когато също така започва да се разпространява битовото социалистическо изкуство,
украсата на новия живот. Голямата разлика тук е, че няма да става дума за украса, а тъкмо за мислене, за усвояване и интерпретиране на понятия и идеи. Но как да върнеш на хората политическото мислене, както и естетическото и философията на ежедневието, в една социална ситуация на тоталитарен контрол? Стоянов, естествено, не започва с нищо ново и шокиращо. Както по-късно ще наблюдаваме в една негова теория на манипулацията, имам предвид гения и неговия наставник, смяната на перспективата трябва да започне от вече присъстващи понятия. От друга страна, самият светоглед на Цветан Стоянов до някъде предполага, че всяко общество притежава необходимите понятия, за да се изправи срещу загадката на живота и да формира свой светоглед. С такива малки препратки към Дилтай. И той започва от понятието живот, като бавно измества значенията от императивно постановения живот на народа към едно митологично понятие за Дионисова напрегнатост на живота и Дионисовски трагизъм. Отново размивайки значенията, той изработва този откраднат език. В случая откраднат език може да бъде както Ролан Барт, толкова и Цветан Стоянов. Както се оказа за моя радост, гений негови наставник, изработва този откраднат език, но не представя културни феномени като природни, това е Барт, а по-скоро обратното. Терминологизира нещо от разговорния и биологически език на своето време. Тоест, все едно, за да разбираме живота, трябва да знаем многоточие, митология и естетика. И за да покажа популяризаторския патос на новото понятие, ще приложа цитат от един пар екселанс популяризаторски текст, а именно Мъдростта на древните митове, Цветан Стоянов и Здравко Петров, главата всеподобният Дионис. Той, т.е. Дионис, е безпределното многообразие, неизчерпаемостта на живота. Той е превръщането на едното в другото и в по-другото, и в още по-другото, отскачането от полюс на полюс, вътрешното напрягане на битието. Той е вдъхновил всички дръзки подвизи, всички нови мисли, всички открития, всички истински произведения на изкуството. Безспорно той носи със себе си трагичното, дълбокото страдание. Огъня, който ни изгаря отвътре, често пъти той носи и смъртта, но от неговите мъртви тела бликват нови зародиши. Край на цитата. Дионисовото начало е особено важно за Цветан Стоянов. Идеята на неговото просветителство не е да се популяризира древногръцката митология, в частност. Бог Аполон е все пак покровител на музите и определено е свързан с изкуствата, а що се отнася до вдъхновяването на подвизи, то много гръцки божества са го правили в различни източници на митологията. И Дионис отново не би получил статута на идея, който Стоянов му придава. Описаният Бог има най-много сходства с Ницшевия Дионис от неговата книга Раждането на трагедията от духа на музиката. За Стоянов и великите произведения на изкуството, и великите подвизи са плод на едно вътрешно разкъсване, подобно на Дионисовото, плод са на пренебрегването на сложните проблеми, следването на тенденцията, досега на човека с непреодолимо амбивалентното и тъмното. Изпреварих си ребята, съжалявам. Това е всичко положително. Значи, изведнъж се оказва, че тъкмо Дионисовата стихия е на положителния полюс, а пък опростяването, пренебрегването на сложните проблеми, следването на тенденцията, това са големите грехове, срещу които той риторически се бори. Така в своето писане, нашият автор ще се умее да открадне и майсторски да префункционализира и още едно клиширано понятие, а именно понятието вярност. Неговата вярност е най-вече вярност към търсенето на истината и изисква да се сблъскваме по еднакъв, безкомпромисен начин, както с произведенията на изкуството, така и с политическите факти. Но е това неговото писане. В тази абсолютна въвлеченост, отказа от обикновения живот,
може да бъде открита и сякаш невъзможната за времето си връзка между трагичното в изкуството и политическата интерпретация на трагичното. Своя опит за митологично базирана литературна критика, Цветан Стоянов в ранната студия Розалиандовата гора описва архетипното начало на поезията като непреодолим срив в тъканта на обществото, отново разкъсване и множене на амбивалентност. Избраният мит е този за магиосника Мерлин от цикъла за крал Артур. Първоначалното латентно състояние на безконфликтната общност на кръглата маса бива разстроено от отделянето на поета Мерлин от непоет. Той е подмамен планет за винаги от бюрска магиосни свет, по причина за това са песните му, както и при Орфей. Всички последващи поети са в някакъв смисъл негови наследници и копия, и не случайно имат проблем с това да съобщят с Тиренци, Тиренцито е на Цветан Стоянов, своето изкуство на народа. Та нали истинският дом на това изкуство е онзи златен век. Стоянов прави фина препратка към критика на способността за съждение на Кант и въпросът за съобщимостта на естетическите ценности. Тук обаче интерпретацията, за разлика от Кант, има прикрит мистичен елемент. Проблемите около съобщността около изкуството и неговата невъзможна пълна съобщимост винаги правят поета трагичен или мразен, или неразбран. И трагичен даже и когато е привидно щастлив. Романтическият патос бива подкрепен с изместване на Дионисовата стихия от света самия поет. Светът вече не е митологичният космос, животът става като хоризонт, пак до Селяновата гора. Опасностите вече не са така сродни на хаоса, а са човешки. Поетите тогава се разделят на безправни и облагодетелства. Феноменът на опиянението и досега стърното и непознатото обаче остават. Самата битийна напрегнатост по поезията предполага трагизъм и безправните и облагодетелстваните поети, цитат, са трагични и ако някога при вахическите шествия трагедията идваше отвън, от хаоса на непознатото, то сега тя се прехвърля в самия поет. Вътрешната му творческа съдба става трагедия. Това е цитат. Това е до голяма степен възгледът на Хегел. Модерната трагедия приема принципа на субективността. Но разбиранията на Стоянов, ако свободно потърсим теоретични паралели, имат и известно сходство с някои доразбивания на Хегеловата концепция, направени от Георг Лукач в неговата статия «Метафизика на трагичното». При Лукач съвременната драматическа трагедия е форма на границите на човешкото съществуване, изпробване на границите. Само по този начин може трагическият модус да се реализира без присъствието на боговете и тяхната инстанция да бъде заменена. Границата като осъществяване и отказ, трагедията е изпробване на възможности, но нейната вътрешна логика е, че само изконната душевна възможност се превръща в действителност. Така трагедията оголва душата и едновременно с това става най-земния жанр – Лукач. Търсенето на границите и това трагическо изпробване е характерен мотив за цялото творчество на Стоянов и за неговото трагично, неговото понятие. Поетите търсят дълбочини. Те са измервачи на пластове, не достигнати от никого. Да твориш поезия значи да достигаш истина. Достигането и прекрасването на граници, като битиен модус, ни отвежда и към другата част от настоящата тема, как от моралното учение за достойния живот, което при Цветан Стоянов е доста специфично, се достига до идеите и практиките на политическото и дали ако продължим споменатата реабилитация на естетиката, можем да говорим за политическо трагично при нашия автор. Романът «Изключителната биография на Буди Бугър» е съчинение, което трудно може да бъде жанрово дефинирано, но със сигурност в него присъства билдунс роман. Буди Будев е млад българин от периода непосредствено след 1944 година, който мечтае да публикува своя книга, озаглавена трагедия на епохата и чрез нея да изобличи комунизма и опадъка на западната цивилизация. Така той емигрира нелегално и започва своето пътешествие из Европа, като достига даже и до Америка и до Африка, в търсене на издател за своя философски шедьовър.
Той до Африка, до Гренландия, до къде ли не? Да, да, до остана старост. Така. Истинската причина за заминаването му обаче е друга, т.е. художествената причина. Мисията на Буди Будев е да разбере политическото, да изпробва неговите граници, като търсенето на издател го изважда от неговият умес, от това разбирането, че нещата са ясно поставени на комунисти и цивилизовани, това разделение. Това всъщност ясното разбиране е унеса, а пробуждането разбира се това, че той трябва да разбере политическото. Според така, според мен най-важната граница, която обаче умело е прикрита от сатиричното представяне, все пак годината е 69-та, е границата на свободното политическо говорене. Проблемът за взаимовръзката, която определя възможностите пред Буди да осъществи политически коментар. Ако прочетем романа до край, не е трудно да привидим Цветан Стоянов, като осъзнава значението на словото като важно проявление на вита актива, така както това е представено от Кан Аренд в човешката ситуация. Сатирично казано, Буди е философ, който иска да промени света и затова преминава множество граници, трансгресира. Защо смятам, че този живот на ръба не е изцяло осмян? Буди става приключенец по принуда. Отивайки към Западна Европа, той очаква, че светът ще бъде за него една огромна гора, но той се оказва огромен жертвен площад, където силните на деня умилостивяват своите жестоки богове, жертвайки слабите. Тук може би позоваването отново напомня за Хан Арен, но това всъщност е Цветан Стоянов. Имам предвид неговата книга «Геният и неговия наставник». В главата «Сведения за оберпрокурора» той също се занимава с деградирането на практиките на гръцкия полис и агората и замяната на полисното общество с средновековен социум, изграден на принципа на римското семейство, ръководен от и собственост на патер фамилиас. Политическите шайки, обичан от Стоянов израз, се опитват да си послужат с Буди и така той се озовава на бойното поле на унгарското въстание от 56-та година. Политическата вакханалия обземат всички и нашият герой намира доста необичайно обяснение за това. Вместо стандартната християнска препратка към апокалипсиса, когато Буди вижда, че и комунистите биват безразборно избивани, както и другите, той си казва нещо гръцко. Епохата го изискваше. И от тази дилема трябва да се унищожава, не трябва да се унищожава, тревизмът се увеличаваше. Като сатира срещу закостенелите естетически представи на героя, това може да се приеме и като сатира към самия себе си от страна на Стоянов. В своите статии той винаги изтъква амбивалентността на така наречените опадъчни социални явления на западния свят. Али всичко това, което е героя в западната литература, мотиви на отчуждението, и там, където казва дали е в криза, и така нататък. Дълго ли време често? Западът възпира развитието на мисленето при Стоянов по различни начини. Той има множество анализи върху реификацията на труда и на самия живот. И тук обаче той не заклеймява никоя практика, а предпочита да се позове на вътрешни противоречия, вътрешна разкъсеност пред това да подходи елементарно идеологически. Такива критически произведения са идеи и мотиви на отчуждението в западната литература и проблема за героя в модерната западна литература. Буди Будев, израз на тези марксови заобещестяване идеи, е героят Слави. Писател, който живее в мансарда и успява да се препитава, той въпреки това осъзнава, че се е превърнал в стока. Друг такъв герой е художникът Алфред от повестта «Спокойствие на твоя дом», която един българин посещава Лондон. Описвайки обещестяването на самите творци, Стоянов никога не говори за печелбарство. Просто не става дума, че това се случва поради парите, а някак си това може и да се въобразява, разбира се, но да не, това го прави града. Загадната е идеята, че артистът Бохем неусетно се превръща в стока на пазара на града. По-бенен,
че градът демистифицира творчеството в големия град. Премахва мистериите, премахва дори еротизма. Подобен е случаят и с еротичните преживявания в романа Буги Бурев и повестта Спокойствие на твоя дом. Героите са идеологически принудени да възприемат определени възгледи за сексуалното привличане. Единият от тях, Буди, е, разбира се, става много морален, когато се завръща в много такъв целибатист, почти когато се завръща в България, и моногамен. Жени се за своята юношеска любов и той си казва колко на брой жени човек трябва да е бил. Тези, с които съм бил, са предостатъчно, защото пък и бяха доста различни. А пък героят Стефан, който отива в Англия, казва, тогава се подадох на дискотека, се подадох на сексуалната психоза. И си казах, какво си казах? Те и двете са много иронично дадени, и на Буди, и на други, на Стефан. Казах си, с колко жени си бил, бройката им се оказва твърде малка. И какви са били все най-обикновени и еднакви. Това пък е Спокойствие на твоя дом, другата повест. Много такива симетрии, нерви, обратни, на всъщност симетрии, обратни на твърдения и цитати има в самия Стоянов. Те са много интересни, но няма много време за тях. Така, Спокойствие, какво? Край на романа Буди се завръща в своето родно градче Цър. Комунистическата власт го оправдава и му дава работа като библиотекар. Той се жени за своята юношеска любов в Анчето, но въпреки постигнатото щастие, му се струва, че сякаш е мъртв. Битово щастие. С перифразиран цитат от Пенчо Славейков се казва, че може ли Буди иска да пише отново. Тогава вие отново. Може би, по-може би отново, ще чуете за Буди Бубев. Това е, според мен, перифраза на една по-строфа от псалом на поет на Славейка. С всичките тези може би тогава, о, може би тогава, да се го има там и пак става дума също. Но как да пишеш, ако си политически преследван? Трагизмът и раздвоението на писането на ръба, Стоянов изследва своята книга «Геният и неговия наставник». Книгата представлява невероятна по своя мащаб историческа реконструкция на начините, по които Достоевски е прикривал истинските си идеи и мнения в своите романи, оставил ги е там за по-трудолюбивите читатели от бъдещето, тъй като политическата система в Русия от неговото време не би допуснала пряка критика към себе си. Въпреки че остава недовършена, книгата дава представа за това колко много Стоянов цени шанса да пишеш и да бъдеш чекан. Това е също така и книга за манипулацията. Безкрайно надхитране между Фьодор Михайлович и Константин Победоносцев, църковен оберпрокурор на Русия от втората половина на 19 век и неназован главен идеолог на държавата. Когато Достоевски се завръща от каторга, дясно консервативните мислители, както и самия Победоносцев, вече са успели да си пристроят, да откраднат някои от понятията на своите опоненти като гражданин и свобода, и тяхната пропаганда е подема. Според Цветанов, шансът на Достоевски да публикува е бил минимален, но писателят предприел гигантска машинация, за да си осигури благоволението на цензурата. Достоевски трагично раздвоил живота си, станал близък приятел на Победоносцев и за всяка публикация искал съвет от въпросния главен идеолог. Вътре обаче в самите публикации, както се опитва да докаже, и по впечатляващ начин, не знам доколко съвременно така вдъхваш доверие, Цветан Стоянов, особено братя Карамазови, то открива, че те са винаги президент на Достоевски, били двупластови, като един пласт, много труден за разчитане, имал за цел именно критика към темата, към дясно-консервативните, към Победоносцев, а пък този буквалния пласт огаждал, много сложна и странна работа е. Изключително на книга. Но Достоевски трагично разделя живота си така. Дали тази жертва от страна на Достоевски, която Цветан Стоянов се опитва да докаже, че Достоевски е жертва от половината от себе си, не съдържа и още едно отвояване.
скритите съчинения по естетика на самият Цветан Стоянов. Аз бях толкова.